Всяко от общежитията си има своите скрити диаманти. Харесва. Знам, че някои общежития, моето включително, когато живях в Копенхаген, имахме фитнес, имахме бар, някои имат сауни, други имат басейни дори. Имате ли някакви такива екстри при вас? Да, имаме си фитнес, имаме си и бар. Сауна и басейн не мисля, че имаме. Но имаме музикална стая, която аз не съм ходила там, но чувам, че е много готина, защото доста хора от моята програма ходят да се упражняват там. В смисъл, дори да не са от моите общежития, идват тук да свирят заедно, което е много готино. И даже едно момиче сега, тя живее с квартирантка някъде, в смисъл две момичета в една стая, и каза, че иска да се мести и ме помоли да й покажа моите общежития, понеже много й харесва музикалната стая и реши, че сега ще дойде тук само заради нея да е удобно да ходи да свири там. Чудесно, да, има и наистина всяко от общежитията си има своите скрити диаманти и ако успеем и ги ударим или знаем за тях, тогава живота ни придобива и друг вид.